Kubota Corporation печели все по-добри позиции в Европа. От компанията отчитат непрекъснат растеж в последните 6 години. През 2015 година продажбите й са на стойност 11,4 милиарда евро, като 64,6% от тях са насочени за експорт. В сегмента на компактните трактори пазарният дял на Kubota надвишава 30% в Западна Европа. Сегмента трактори над 50 конски сили през 2015 година пазарният дял е бил 5,1%, или това е 8-мо място по продажби в Европа. Целта е през 2019 година пазарният дял в този сегмент да достигне до 10%. Компанията продължава да жене успехи на Стария континент, който е нейн ключов пазар. През 2016 година Kubota е повишила пазарния си дял с 6% при тракторите над 50 конски сили. Последните разработки на японския гигант са свързани с предлагането на две нови серии при тракторите. Първата от тях е MGX 3 с трактори в сегмента от 90 до 140 конски сили. Отличното сцепление и маневреност са уникални за новата серия. Четирицилиндровия двигател, съчетан с IntelliShift трансмисия PowerShift с 8 предавки, позволява на фермерите бързо да превключват между няколко функции, без да се губи мощност. Тракторите са перфектният избор за тези земеделски производители, които търсят двигател с висока производителност и повишена маневреност. Управлението е комфортно и водачът има пълна видимост от почти 360 градуса, благодарение на по-широката кабина. Тракторите от новата серия се открояват с ниското си ниво на шум, което допринася за създаването на оптимална среда за справяне с дългото работно време. В допълнение серията MGX 3 включва два нови челни товарача, предлагащи оптимална маневреност, независимо от работата, която се извършва. Втората нова серия на Kubota M5001 предлага подобрени възможности в сегмента от 95 до 113 конски сили. Тракторите са задвижвани от 4-цилиндров двигател на Kubota и върхови технологии за максимизиране на мощността, производителността, контрола и комфорта за операторите. Те предлагат удобство, лекота на използване, гъвкавост и маневреност. Серията M5001 впечатлява със своите функции и висока ефективност, благодарение на върховата дизелова технология на Kubota. В тази връзка японската компания е първият производител, който включва Common Rail система, оборудвана с катализатор, система за рециркулиране на изгорелите газове с водно охлаждане, филтър за твърди частици и катализатор за дизелово окисление. Комбинацията от тези технологии оптимизира отделните операции и намалява консумацията на гориво. В допълнение, трансмисията 40 Eco с 6 синхронизирани предавки с технология за двойна скорост High-Low позволява на земеделските производители да променят директно предавките леко и бързо. Електрохидравличното реверсивно устройство дава възможност да се избягва използване на съединителя, което осигурява бърза и постепенна промяна на посоката. Кабината Ultra Grand Cup 2 е толкова голяма, че предлага видимост на почти 360 градуса. Това заедно с голямата гама от оборудване осигурява максимален комфорт и високи нива на производителност през цялата година. Тракторът M5001 може да бъде оборудван с челен товарач, специално проектиран от Kubota за този трактор, което гарантира съвместимост и оптимизиране на резултатите.